Къмпинг Мелиси. Той започва още там. Това е входа. Тук има ресторантче. Момент плаж, паркинг и сега влизаме вътре в къмпинга. Това е супермаркета, голям, изключително добре зареден. Тук отстрани е рецепцията с кода за Wi-Fi. И тук почват разни позиции, като са най-различни за палатки, кемпери, каравани. Има някои места, които са засенчени. Ови, отказаха ни резервация на местата, и то не по телефон или имейл. Наши приятели бяха в къмпинга и бяха тук вече от няколко дни. Ще трябва да се разминеме. И молиха да ни запазят място за над 5 нощувки, става въпрос. И собствениците отказаха да го направят. Като включително разбрахме, че има варианти да дойдеш тук, да има свободни места и да ти откаже да влезеш. Не можем да разберем каква е логиката. Да не вземеш парите на хората и да удовлетвориш желанието им да бъдат на твоя къмпинг. Ето тук има засенчено място за паркиране на коли. Ето тук отляво на нас са баните и туалетни, като от тази страна в случая са женските, от другата страна е входа за мъжките. Изключително чисто и поддържано. Това тук е за миене мивки. Тук има огромна паркинг зона, както и виждам и няколко ето там заземени вече каравани покрити. Ето. И както гледам, има номерация, което означава, че има и ето там места за къмпингуване все още. Мивките за миене, при тях има и две перални огромни. Ето второ помещение за миене тук. Срещу нас има знак за туалетна, значи очевидно и там има още едно такова съоръжение общо. При мивките тук има хора в момента да не ги снимам, има и контакти. Ето още засенчено място. Чувате цикадите. Тук има постоянно оставени каравани, все сезонни явно. Ето там също. Или пък не е много тъмно днес за видео. Днес има облаци и силен вятър. Ето тук е място за изхвърляне на химична туалетна, почистване, както и изсипване на вода. Къмпинга целия е на такава запрашена почва, което има своите плюсове, защото не се загрява земята, но и своите минуси, защото е изключително прашно и дори това да отидеш до банята, след това е
причина да се превреш отново с прашни крака, освен ако не прелетиш до кемпера или караваната. Много е странно. Ето тук отново и места за настаняване, които не са малко и дълбочина. Тук по средата има частна собственост, която е оградена с къща и някакси така накъсва къмпинга. Много странно. Виждате навсякъде високи дървета, птици. Има ята с малки птички, които уви могат да поизцапат своите изпражнения и пера, всичко около вас. Но нищо фрапантно. Не знам за какво служи тази сграда, но не е за общо ползване. Сега ще ви покажа и къде сме ние. Тук в тази част. Още малко. Ето там е изхода, оградата, която видяхме отвън. Ето тук къмпинга не е малък. Не видях на сайта да има посочени колко места има реално. Ето отново дърветата, високи, широколистни. Много приятна сянка хвърлят, като има места, които и сутрин и след обед са на сянка, защото отсрещните дървета хвърлят в сутрешната част сянка, а пък дърветата, под които е самото превозно средство или каравана или тента, са засенчени пък след обедната част. Има места и за огромни кемпери, като този Нисман Бишов. Огромен. Ето, ние сме ето тук. 7,5 метра за сравнение. Така сме ние. Този при нас е малко по-дълъг. Като лично мое мнение, ето тук до оградата, до пътя, както ние се падаме първи, защото зад нас не може да има някой сложен. Много приятен бриз ида. В горещините, в които бяхме 36 градуса, без този бриз навътре в къмпинга, лично на мен ми ставаше топло, а тук винаги е много приятно. Тази врата не е отворена. Ето тук започват едни дюни, на които вече е забранено да се паркира, да се къмпингува, има знаци. Ето там вече това ни е плажа. Хора, волейболно игрище, водата. Това е Атон. Ето по тази алея от тук отиваме отново до входа, през който влязахме, и супермаркета. Тоест това място, на което сме ние, много подходящи от тази гледна точка. Супермаркетът е наблизо и изхода за плажа. По този път нататък с електрическите колела е за 5-6-7 минути. Има 2-3 прекрасни ресторанта. Нататък вече нагоре по хълма и почти до края на пътя, който спира, занитва, няма по-нататък. Вече има също още едно ресторанче, много тихо и приятно. Едно барче има в една така височинка. Тук, освен ресторанта, който показах на входа, има и пицария. Като се сещам сега, първо беше пицарията, после ресторанта или обратното. Ами, горе-долу това е нашето ревю на Мелиси. Излизаме от входа на къмпинга и тръгваме към плажа. Оглеждаме се на двете страни, тъй като този път, макар и не силно натоварен, си е път. Ето тук има спряли коли, които са за заведенията. Ето, значи първо е ресторанчето, а пицарията е ето там с жълти масички, столчета по-скоро. Така, ето тук има тротуар. Тук е къмпинг Пицони, който е непосредствена близост. Нямам представа как е положението там. И ето от тук влизаме в пясък. И започва плажа. Реална, огромна пясъчната линия, като широчина. Ето тук е знака за забранено къмпингуването.
Нали, това се водят някакви дюни или защитени зони, нямам представа, защото там, ето там, това са изоставени сгради. Някога е било места за тип лагер, в смисъл огромни младежки лагери, и понеже се падат в тази защитена зона и в момента не функционират, така всичко е зарязано. Така, и въпреки че е дюна, запазено, защитена зона, ето тук се паркират колите на хората, които искат да са, ако може, до водата с колата. Имаме бичбар, приятни шезлонги, чадъри. Ето го волейболното игрище. Както казах, днес е един облачен ден. Вятъра отихна и след обед ни очаква повече слънце. Идваме с електрическите колела понякога до тук, особено ако имаш много багаж. Водата по принцип е като тепсия, не днес. Плитко е, разкошно за деца, пясъка е ситен. Разкошно, много широко. Тук ето натам и завива. Разкошен огромен плаж. Ето Латон отново. И така. Едно обобщено видео за къмпинг Малиси. Един много приятен къмпинг, с изключително чиста на общите помещения, голям, много зареден супермаркет, който е в самия къмпинг. Непосредствено до къмпинга има ресторант, след него още 10 метра и пицария. На 7 минути с колела в противоположната посока има 2-3 прекрасни ресторанчета, които са непосредствено близо до така известния 5 Steps on the Sand, който мен лично не ми допада. Прекрасен, широк плаж със ситен пясък и плитко море, и вечер е изключително тихо.